Така хора, здравейте на всички, които гледат този видеоклип днес. Аз съм The Black Monster BG и днес ще покараме малко офроуд в GTI 5. Така, както виждате, в момента съм с някакъв джип и мисля... Опа, той пак тръгва. И... Гати бе. Така, мисля да сляза. И така, може ли да ми обясните защо никога не мога да сляза от първия път? И така. Значи, снимах преди точно около 15 минути пак на офроуд с колата на Франклин, онази белата, но клипът се прецака точно накрая и затова сега започнах от начало. Съответно, рестартнах и играта. И сега не мога да изкача този хълм. Така, непрогледано. В момента не знам коя планина изкачвам. Така, и да се извиня предварително, клипът може на някои места да лагва, не съм сигурен. Просто не съм с мощен компютър, за да я поддържа играта без някакъв лаг. О, вижте какви животинки. И затова, така че по някой път може и да лагне. Със сигурност. Така, откъде да мина? Предишният клип не лагваше толкова. Не знам поради каква причина. Но в момента се обработва и клип, така че не се надявайте на кой знае какво. Да, все пак обработвам клип, играем GTI 5 и снимам. Така, също и още един по-точно въпрос. Нека съберем 10 лайка на клипа и ще направя цяла поредица на Grand Theft Auto 5. Също така мога да снимам и на някакви състезания или на дет матчове в мултиплеера. Това е информационен клип, все едно. Така да го наречем. Къде ми е спейсбара? Къде ми е спейсбара? Така, има състезание, ми се отключи. Но няма сега да ходя на него. И така. Button, this menu to play skill. Добре. Така. Това ми изписа и миналия път. Не знам защо пак го чета. То няма смисъл. XDX White Vehicles. Да, също така ме кефи следите, които оставя колата. И всъщност има доста хубава гледка. Както виждате, онази острата планина, острият връх отгоре е Чилия. Тази тук не знам коя е. Но някой ден ще стигна и до там. За сега... вижте тук как съм го направил. Но за сега само това. Както казах, нека съберем 10 лайка и ще направя цяла поредица на Grand Theft Auto. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, може да оставите по един коментар, да се абонирате, да дадете 10 лайка и чао!